Отиваме към Атлиман Бич. Виж какви хубави барове има, Илко! Виж какви хубави барове има! Баровете виж! Елате насам, че колимна. Ето хотел Сигма. И този го гледах аз. И този го гледах, Сигма хотела. Алибаба. Алибаба. Ти казваше нещо за Алибаба. Нали? А? Ти говореше понякога за нещо Алибаба. Се казваше май. Какво е то? Не знам, мамо. Не знам, аз не ги чух. Али. Ето плаж Атлиман. Ани, къде е то плаж? Къде е го? Виж какво пише там. Там какво пише плаж Атлиман. Сега отиваме там. Апартаменти под наем. Точно. Снимам та тебе, ето та. Много си як. Ето го плажа. Запътихме се към Атлиман Бич. Гледахме на влоговете Бич. Атлиман Бич, на влоговете го гледахме. Ето, сега съм тук. Айде, айде, почвай. Почвай. Бар и грил. Бар и грил. Дойдохме на плажа. Вижте какъв красив залез има. Вижте какъв залез има. Какъв красив залез има. Дали си